Вниманието с или без хиперактивност, това е проблема, за който ще поговорим днес, защото засяга все повече деца. Ще си поговорим с клиничния психолог и директор на Институт за психично здраве и развитие, професор Ваня Матанова. Добре дошли. Добре, заварили. Много ми е приятно, смятам, че това е много важна тема. Ние сме говорили неведнъж за този проблем, но тъй като това, което казах, е факт, все повече деца са засегнати, няма и да спрем да говорим с надеждата да показваме на родителите знаците, за които трябва да следят, които сами да виждат в децата, да потърсят по-рано помощ. Ще говорим, разбира се, и за вариантите, които се предлагат за справяне с този проблем. Лечение, но да започнем първо с това, в какво точно се състои проблема, накратко да кажем. Ще кажа в какво се състои проблема, но най-напред искам да кажа, че това твърдение все по-често не е защитено с никакво изследване. Тоест, ние не знаем колко деца има с хиперактивност в България. Ползваме някакви данни, които са за чужди страни, между 3%, Русия дава 7%. Няма изследвания, има едно много старо изследване, 85-89 година, но то е заедно с трудностите в ученето и научаването. И тогава излиза една много стрескаща цифра, 18% от популацията. Но казвам, че това не е само за хиперактивност. Може би говорим за това, че са все повече тези деца, защото се научихме да ги различаваме. Това ще да кажа, това с липсата на точна статистика идва, защото не признаваме, не диагностицираме добре или просто не се прави. Вече се прави, но пък има и едно хипердиагностициране. В момента всички деца, които са палави, които не слушат, които не се съобразяват с правила, биват етикетирани като хиперактивни, което също не е добре. Как можете да разпознаете едно дете? Ако влезе тук, бъдете сигурни, че ще обърне наопак и цялото ви студио. Макар, че знае, че това не трябва да се прави. Тоест, като социална норма, като социално правило, те знаят как трябва да се държат, но просто не могат да овладеят поведението си. Мърдачават, скачат, катерят се, викат, говорят много, прекъсват, всички тези неща говорят, че би могло да има хиперактивност, дефицит на вниманието. Разбира се, това са първите сигнали, които дават основание родителя да потърси специалист, а той вече може категорично да каже дали това е хиперактивност с дефицит. Ние ще поговорим конкретно и за всеки симптом, малко по-късно, тъй като най-често се диагностицират тези деца в училище, когато тръгнат в училище. Искам да поканя при нас още един гост, начален педагог, госпожа Савина Пендуркова, защото разчитам много да ни каже и за неща от нейната практика. Заповядай, добре дошла. Тая статистика, все пак, вярна или невярна, около 3%. Наистина различните специалисти по света, и аз имам това, което казахте, различните специалисти по света дават различни цифри. За Русия наистина цифрата е 7, но точно защото засяга децата по цял свят, ние събрахме в едно видео от такива деца няколко лични истории, които сега ще видим. Осъзнаваш ли, че имаш синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност? Да. По какво разбираш? Когато не съм доволен от нещо, чувството ми е на крайна неудовлетвореност. Когато правя нещо, нямам търпение да го довърша и се отказвам бързо. Трудно сдържам гнева си. Не мога да стоя на едно място. Не мога да се концентрирам за дълго и лесно се разсеявам. Понякога ми е трудно да чета и да се съсредоточа в час. Винаги съм много стресиран. Често, когато си пиша домашните, мисля, че ще сгреша нещо. Имам синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност и ми е трудно да се концентрирам, да се организирам и да се справям с поставените ми задачи в училище. Брат е извън всякакви рамки на приетото поведение, но винаги се изразявал много добре. Много е креативен и се интересува как функционират нещата и защо. Много е дълбоко мислещ. Ако трябва да чета есе в училище, например за очилата, аз едновременно мисля за говорещи вълци или как ям зелена масата вкъщи. Вкъщи ми е много трудно да довърша започнатата работа. Скачам от едно на друго, на трето нещо, абсолютно различни едно от друго и не ги докарвам до края. Понякога влизам в някоя стая и започвам да мисля какво трябваше да правя. Когато някой ми каже нещо, в повечето случаи влиза в едното и излиза през другото ухо. Крайна сметка, много се уморявам, защото мозъкът ми се нуждае от много повече енергия, за да се фокусира върху няколко неща едновременно. Опитвам се да се държа добре. Искам да съм добра, но понякога забравям как.
Време е да тръгваме. Обуй се. Аз знам какво трябва да направя, но мозъкът ми бавно получава съобщението. Често говоря преди да мисля и тичам вместо да ходя. Наистина не знам как да започна с домашните. Мислите ми са другаде. Мисля с чувствата си и виждам с сърцето си. Понякога съм ядосана, понякога ревнувам. Много често се чувствам претоварена и под напрежение. О, не! Отново ли си забрави якето в училище? Опитвам се да съм концентрирана, но често си губя нещата. Като дете бях диагностициран с дефицит на вниманието и хиперактивност. Целият ми живот е белязан от това. Спомням си как с майка ми ходихме по различни тестове, за да проверят концентрацията ми. В това състояние храната е много важна. Захарта трябва да бъде спряна. Детето трябва да се храни здравословно. Менюто му трябва да включва протеини, полезни мазнини, фибри. Те държат нивата на захарта в норма. Много зеленчуци, плодове, ядки, семена, органично месо, храни богати на омега-3, които подпомагат нервната система и мозъка, и има добро влияние върху концентрацията. Предполагам, нищо от чудото не ви изненадва. Не. А знаете ли кое ме изненада само, че децата имат много добър самоотчет и самонаблюдение? И на мен ми направи впечатление колко открито да, тези деца говорят да за проблема си. За това, защото при нас децата са етикетирани като лоши и те живеят в постоянното неодобрение от другите. Все нещо е направил не както трябва, винаги е наказван, винаги е порицаван. А там и се приемат като просто различни. Да, различни. Аз също така нещо различно от другите. Да. Тук чухме на финала специалиста, който каза за омега-3, омега-6, ненаситени мастни киселини, за други природни средства, които могат да окажат невероятна помощ на тези деца. За тях ще поговорим след мъничко обаче. Сега ми кажете от вашия опит, какво може да добавите към тези симптоми, които чухме? Ами аз мога да кажа в ролята ми на учител, че много важно е към хиперактивното дете да се отнасяме с особено внимание и търпение, така че то да се приобщи, адаптира и социализира, за да може в даден момент да покаже своя потенциал, който със сигурност има. Това, което аз правя като учител, независимо дали в класа имам дете с хиперактивен синдром или не, уча децата да бъдат толерантни, да се приемат един друг, защото така или иначе всяко дете е индивидуално и различно. Така че, когато в класа има приятелска среда, нещата са много лесни и за мен, и за децата. Трудно е, когато детето изпадне в криза и, да кажем, започне да тича из стаята, да блъска, да вика, да обижда. При малки деца предполагам, че това проваля целия час. Абсолютно, часът е загубен и поставя и учителя, и децата в много трудно положение. И, за съжаление, универсална рецепта за това как да се справим няма. Но като че ли ключа към успеха е... търпението, любовта към децата и приятелската атмосфера. За специалистите ключа може би и друг, но иначе за учителите това е... Това е изключително много ме радва, което чух. Савина е моя бивша студентка и аз много добре знам, че тя наистина намира такъв индивидуален подход. За мен е много важно наистина тези деца да не се приемат като лоши, а деца, които не могат да сдържат импулса и не могат да контролират поведението си. Тоест, това е извън тях, като че ли. И затова наистина е много важно да бъдат подкрепани, обичани, толерирани. Те правят и хубави неща. Аз знам, че си винаги има конкретен такъв случай с дете. Да. Точно, което се е усетило и обичано, и толерирано. Това, което говори професор Матанова, сега май не е в България. Точно така, имах такова дете. В момента той е в Англия, много добре се развива. И успява, и се адаптира и към средата, и към езика. С него имахме много трудности, докато успея да постигна това, за което казах. В училище ли разбрахте, че детето има този проблем? Да, да. Още от първи учебен ден. Той се хвана за парното, не искаше да се пусне. Така че още от първи учебен ден имахме с него емоции. Но постепенно, с много търпение и грижа, успях да го приобщя. Той да се почувства като част от нас, стана любимец след това. И това, което ми направи впечатление, не знам дали е характерно за децата с хиперактивен синдром, професор Матанова може да потвърди или да отрече, той намираше интересни решения за задачи и казуси, които поставям. Тоест, нещо нестандартно, за което самата аз не се сещам. Нали? Задавям нещо на децата, очаквам от тях интересни решения.
да кажем, повечето деца отговарят нещо стандартно, той нещо по-нетипично. По-креативни ли са хиперактивните деца? Не може да се сложи знак на равенство. Всички деца са креативни, които са с хиперактивност, но и има такава тенденция, тъй като те, пак казвам, те винаги са обвинявани, винаги са етикетирани като лоши и те гледат да се докажат в някаква област. И това естествено им развива креативността, но не всички. Аз сега искам конкретно да обърнем внимание на всички симптоми. Професор Матанова, ето тук ще ги разгледаме, написали сме ги. Ако искате, елате. Симптоми, на които може би вие ще кажете е важно родителите да обърнат внимание, защото пък ранното диагностициране означава и по-добри резултати. Разбира се. Преди да кажа нещо за симптомите, нека кажем, че пика на хиперактивността е около 6-7 годишна възраст. Но тя се вижда много по-рано. Тоест, да, наистина най-тежките прояви са около 6-7, точно когато има и нов етап в живота на детето. Те тръгват на училище. Преди това обаче също могат да се наблюдават тези симптоми. Както казвате, колкото по-рано се открият, колкото по-рано се вземат някакви мерки, толкова по-висока е ефективността на месата и на терапията. Кога говорим за хиперактивност с дефицит на вниманието? Когато има симптоми от три групи. Първата група е дефицит на вниманието, т.е. имаме нарушени характеристики на вниманието, концентрация, разпределеност. И втората и третата група са хиперактивност и импулсивност, които обикновено се обединяват в една група. За да бъде диагностицирана хиперактивност, дефицит на вниманието, трябва да имаме минимум 6 симптома от първа група и минимум 6 от втора и трета група, които са продължили повече от 6 месеца и са възникнали преди 7 месеца. Тоест не ги отключва някаква необичайна ситуация, а са продължителни. Именно. Това изключва възможността поведението да е ситуативно провокирано от някаква ситуация. Добре, а ако родител открие по-малко от 6 симптома, защото тук са неща, които лесно може да види родител. Лесно разсейване може да забележи дали детето му се разсейва. Другото, трудно задържане на вниманието също. Да, малките деца трудно си задържат вниманието, но сравнявайки с други връстници, може да се прецени дали детето има по-неустойчиво внимание. Така ли, че вниманието е възрастово определено? На 2 години е една продължителността, но с съсредоточаването на 5 е друга, естествено. Но тук как може да се види такъв симптом, който почва вече да се формира? Не довършват нищо до край. Почват едно, оставят. Почват второ, оставят. Почват трудна организация, значи. То е като трудна организация, но това е белег за дефицит на вниманието. Не могат да продължат задачата, дълго време не остават в задачата, не остават съсредоточени. Наистина те са елементарни неща. Затрудналното планиране ми е интересно. Ето това дете, да речем, за което говорихме, имаш ли такъв проблем или други деца с... Да, абсолютно. Не успяват да си задържат вниманието, разсейват се, поради което пречат и на останалите деца. Да. Едното дете във видеото каза, че не може да започне да си пише домашните, не знае как да започне, може би знае материала, може би не може това да планира начинът, по който... Това е наречената нарушена инициация. Не може да почне задачата, която предстои. Дали защото не е разбрал до край инструкцията и не е задържал вниманието на инструкцията, дали защото има страх от грешка и провал, тъй като е етикетирано като лошо, но това начало, това трудно вработване, трудна инициация е нещо много характерно. Добре, там имаме какво... Там са съвсем пък другите свързани. Мърдане, шаване, въртене... Това, което в началото казахте, че тук ще познаем едно такова дете, то няма да спре за секунди. Това е сигурност. Дете в криза, предполагам, в класната стая. Всъщност, това, което на пръв поглед се вижда, е тая повишена моторна активност. Да. Която в много случаи няма цел. Тоест, той ще почне да тича тук и да обръща всичко, ама не с някаква цел. Да. А и казахме, че то знае, че не трябва да го прави. Могат да ви изрецитират. Сега тук трябва да влеза, да седна, да внимавам, да слушам. Знае, че така трябва. Но го няма контрола върху импулса и върху поведение. Но пък са обичливи много. Да, най-важното обаче ще продължим след рекламата. Виждаме реклама. Още малко ще кажем за симптомите, но ще кажем и за природните средства, които могат да помогнат в тази борба, за другата работа, която се върши с тези деца, за да се справят по-лесно да преодолеят тези състояния.
професор Матанова и госпожа Пендуркова си говорим за един сериозен проблем при съвременните деца. Синдром на дефицит на вниманието с или без хиперактивност. До сега говорихме за симптомите. Докато вървеше рекламата, си говорихме за това отново колко открито децата, които показахме в видеото, говориха за проблемите си. И се замислям, че това може би идва от родителите. У нас като че ли все още родителите трудно говорят, ако децата им имат този проблем. Не искат да признаят. Не говоря за случаите, в които не знаят, че го имат. Това не затруднява ли решаването на проблема? Абсолютно. Всъщност, ако с децата е трудно, то с родителите бих казала, че още по-трудно. Защото повечето родители не искат да приемат и да повярват, че детето им е имал даден проблем. За което те, разбира се, не са виновни, защото детето постъпва в училище на 6-7 години. Първо, това е пропуснато време, в което може нещо да се направи. От друга страна... За това още веднъж казвам, да гледат внимателно тези симптоми. Ако открият такива при детето си в по-ранна възраст, не е задължително да имат този проблем, но пък трябва да светне една червена лампичка и биха могли да се консултират със специалист. Точно така и много често самите учители в детската градина, а пък и някои в училищата, не са подготвени и не умеят да разпознават кога детето е просто буйно и палаво и кога наистина има хиперактивен синдром. Това, което бих искала да посъветвам родителите, е да се доверяват малко повече на преценката на учителите. И когато учител препоръча консултация с логопед, психолог, невролог, ако се налага, те да се придържат към това, да го спазят. А също така вече има и достатъчно природни съставки, които да подобрят състоянието на детето. Така че нещата не са необратими. Да. Може да се направи нещо, но всичко зависи и от родителите. Сблъсквате ли се с неразбиране, неприемане от страна на родителите, независимо, че имате и вие за професор Матанова, да не говорим компетентно, да кажа категорично? Ами аз малко по-друг какво ще го погледна този проблем. Разбира се, че има такова неприемане, но то от психологическа гледна точка абсолютно разбираемо. Трудно е на един родител да признае за себе си или открито да признае, че детето има някакъв проблем. Но аз слагам тук и някаква вина на специалистите, защото за този синдром не се знае много. Ако човек не знае, няма как да го види. И по-скоро започва една безмислена война между учители и родители. Тоест родителите обвиняват учителите, че те не са си свършили работата в училище. Да. Учителите казват, ама родителите не са го възпитали. Значи нито едното е верно, нито другото. И по-скоро добрия вариант е да се обединят тези усилия, защото и един и другия има място в общото въздействие към детето. Нашата работа е друга. Нашата работа е да правим психотерапията с деца, да работим с родителите, защото това също е много важно, за да се постигне наистина някакъв успех. Само искам и за още веднъж да... Не знам, аз искам родителите да внимават, да гледат. Родителите на малки деца, които още не са в училище, които могат на време да открият, ако има такива проблеми. Това е лесно да види един родител. Прекалено говорене, включване в чужди разговори, прекъсване, неизслушване, винаги готови да тръгнат на някъде, трудности в игрите, това пък мърдане, шаване. Родителите много често решават, аз имам палаво дете. Точно така. Да, но когато или казва, комбинирани... той си е такъв. Мари. Но има и нещо друго. Може би ще стане дума още малко за родителите. Нека да останем. Дълги години имаше една такава теория за хиперактивността, че това е следствие от лошо родителстване. Нали, това е, може би, от психотерапевтична гледна точка най-грешното решение да вмениш на родителя вината, че той е виновен за състоянието на детето. Така ли не може ли да е свързано с възпитанието? Разбира се, че е свързано, но така или иначе има предпоставка на чисто неврално ниво, която се съчетае с някаква недостатъчно адекватно родителстване, тогава изкача хиперкинетичния синдром. В какъв смисъл го казвам това? Ако на един родител му вмените, че той е виновен за състоянието на детето, той вече не ви е сътрудник в терапията, в борбата с това състояние. Така че, да, родителя трябва да знае, трябва да има основни техники как да се справя с това нещо, с всичките тези симптоми. И тук специално внимание искам да обърна на това... Майчината и бащината любов са различни. Майчината е безусловна. Така. Нашите деца са винаги най-хубави, най-умни, най-добри, нали всичко.
Тоест, тая безусловна любов, тя прави така, че се приема всичко, което детето прави. Бащината любов, тя се формира малко по-късно и върви през постиженията на детето. В български условия какво се случва? Много често майките забелязват нещо, бащите отричат. Не е правило, разбира се, но често се случва това нещо. Затова, когато се консултира, винаги трябва да присъстват и двамата родители на едно такова дете и много ясно да се разграничат родителските роли. Бащата е този, който въвежда правилата и нормите на поведение. Защото тук става въпроси за норми на поведение, които, пак казвам, те ги знаят, но не могат да ги изпълняват. Бащата въвежда системата на похвали и на наказания за детето, така че да формира поведение. Така че безспорно родителското поведение има влияние върху този синдром. Но отдолу има основа. Не е, да, има основа. Добре, като това казваме да се случи. Кои са, не може, когато има проблем, да не се опитваме да намерим причината. Какви са причините, теориите за случването на този проблем? Само моля на популярен език да могат да разберат зрителите. Аз винаги много се... Айде да не кажа обиждам, ама като ми кажат на популярен език, аз все пак съм човек, който се занимавам с тези неща, не мога на съвсем популярен език да го обясня, защото има неща, които трябва да се кажат и с истински. Добре, там където има и не се разбират, аз ще ви разпитвам като майка на такова дете. Добре, така става. А сега самия факт, че има страшно много теории за обяснение на този хиперкинетичен синдром, означава, че той не е до край заснен като етиология, като причинност. Няколко са така популярните теории. Едната е генетичната за наследственост. Тя е така сравнително стара. Има периоди, в които е много на модата, и да кажем, после затихва. Откъде идва тая теория? От това, че са изследвани близнаци и този близнецовия метод може да докаже дали има някаква наследственост при проява на хиперкинетичност. И другото, което дава основание за тая теория, че много често в самите семейства има история на подобни симптоми в родителите, в баби, дядовци, в вършовци, войни и така нататък. Ами, друга някоя, която аз бих казала тук така. Възможно е да има някакво пренасене, някаква наследственост, но тя е по-скоро свързана с темперамента, с особеностите на преработка на информацията. Ага. Това да. Но после вече детето почва да приема и да изпълнява модела, който той вижда около себе си. Тоест това, което родителите налагат като правила, като норми. Тоест самото родителство вече може да откаже влияние върху това, което седи пак като основа. Но да, права сте, да, че не съм особен привърженик. Има и други теории. Знам, че напоследък много се говори за храната, начина, по който живеят съвременните деца, замърсяване, химикали, токсини. Но предлагам да ни остане време за най-важно. Само маркираме, че има и такава теория. Да си поговорим за лечението. Сега, дали ще използваме думата лечение? Аз съм привърженик по-скоро на терапия, защото лечението... Добре, терапия, преодоляване на проблема. Да, като дума по-скоро се свързва с медикаментозна терапия. Това, което е златен стандарт и правило при работа с хиперактивни деца, че не може само с психотерапия или само с медикаменти, добавки. Тоест трябва винаги да има съчетание. Да, абсолютно винаги трябва да се съчетават. Има такава тенденция. Българските родители много да се страхуват от лекарства, което е обяснимо, оправдано. Това е свързано и с доверието към специалистите. Това е свързано и с някакви лъжливи такива твърдения към всички такива медикаменти или добавки. Има някакво привикване, което не е съвсем, не е оправдано изобщо. Какво искам да кажа? От една страна имаме психотерапевтична помощ, има програми, цели, които в зависимост от това какъв тип е хиперкинетичния синдром, се включват и се работи с детето. От втора страна, но тя е пак психотерапевтична работа с родителя, за да знае той по какъв начин да реагира при различни ситуации. И другото е, което в последните години излезе, то пак е свързано с тая причина за хиперкинетичния синдром, че има известни промени в биохимията и метаболизма при такива деца, и затова вече този синдром се води като невробиологичен. За какво става дума? Еми, става дума за това, че тези мастни киселини са в някакъв дефицит, магнезия, цинка също, т.е. омега 3 и 6 би трябвало да се добавят, за да почне добре да функционира централната нервна система и кората. Всъщност, омега 3 и 6
и цинка и магнезия осигуряват тази активност на неокортекса, на кората на главния мозък, защото при тях тя е в по-ниска активност. И за да добавят активността на мозъка, те постоянно търсят някакви стимули. Абсолютно, абсолютно. Да. И тези ненаситени мастни киселини могат да компенсират това. Да. Подобрява се мозъчно кръвообращение, подобрява се съня, снижава се общата активност, т.е. увеличават се когнитивните способности, внимание, памет, мислене, което според мен е една добра основа, за да може нататък да се работи психотерапевтично. Но съчетанието е важно. Не може нито едното, нито другото. Трябва паралелно да върви всичко това. И пак казвам, много информация за това какво се случва с тези деца. Защото, позволете ми само едно така ми хрумна. Тези деца са с двигател на Ферари, обаче са с спирачки на велосипед. Ох! Нали, разбирате, че няма никакъв смисъл да махаме мотора на Ферари, а трябва да работим около спирачките. И тия спирачки как ще бъдат подобрени с други характеристики да станат, освен да се включат много и различни неща. А магнезий и цинк за ненаситените мастни киселини разбрах? Да, има едно изследване от 2010 година и то доста голямо. Групата, която е изследвана, е 810 деца с хиперкинетичен синдром и дефицит на вниманието между 5 и 12 годишна възраст, т.е. възрастовия период, в който най-много се проявяват тези симптоми, за които говорихме. И тогава се дават... какъв е експеримента? Дават се омега-3 и 6 и магнезий и цинк, обаче в точно... Мисля, че точно, дадат схема от 27, да, и... Точно определено съотношение на тези съставки. 3 месеца продължава експеримента, т.е. приемат тези съставки. После се отчита подобрена концентрация на вниманието, подобрена инициация, снижение на активността. Сега, разбира се, има и други изследвания, но така иначе в тази посока се работи и има данни, че това дава добри резултати. Значи най-важното – работа с психотерапевт, ръка за ръка с родителите и природни средства, ненаситени мастни киселини в определени пропорции, 3, 6 и... Така, бихме могли обаче да кажем, че ако се наложи, би трябвало да се включи друг медикамент, който не е добавка, а е вече лекарствено средство. Много ви благодаря. Беше ми интересно. Нашето предаване е ангажирано с проблеми при децата, така че ще продължим и този да следим. Вижте с какво продължаваме.